Пишваме. Беше с гол гръб. Бе, от юрганчия на тавана, ще го пробвам днес. Аба, ще разкрия, че преди реклама... Тук ти ще си татко мечка. Татко мечка, да. Аз съм татко мечка, да. Аз като чуя за разкритие и веднага искам да наострям слух. Жоро ще направи някакво разкритие. А винаги разкритие трябва да излагаме нашите любими водещи, нашите още по-любими зрители. Преди ефир попитах Гала с кого би прекарала една вечер, с Джордж Клуни или с Лени Кравиц, защото те ти звънят на звънеца и питат и тя трябва да реши. Тя каза, че и с двамата. Не, и с двамата, би не едновременно. Не каза едновременно. Каза, че и с двамата. Тя добре, че не каже и с Пауло Малдини, защото тогава, че ще да стане страшно. Да, но сега аз не си направих много добра услуга, защото тя Криси заговори за Лени Кравиц, аз споменах Джордж Клуни и сега мозъците на нашите зрителки много трудно може би ще ги събера в следващата новина, но моля ви, дами, концентрирайте се, защото тази седмица е много важно да стана нещо в щатския сенат. А именно хората, които знаят всичките ви кирливи ризи, няма как да ги скриете от тях, а именно изпълнителните директори на най-големите социални мрежи в света, Facebook, Instagram, TikTok и X, бившият Twitter, застанаха пред щатския сенат, за да отговарят какво аджеба правят те, за да осигурят една по-безопасна дигитална среда за децата, подрастващите и тинейджерите. Общо взето правят разни неща, обаче нищо конкретно не се чу, за съжаление. По-скоро форумът беше използван като политическа трибуна, да се критикува най-вече Закърбърг беше разкъсан, но има два любопитни акцента, бих искал да спомена. Изпълнителният директор на TikTok, господин Челу, признава, че неговите дечица, виждате ли, те не ползват TikTok, защото те живеят в Сингапур, а там има закон по 13 годишна възраст. Нямаш право да имаш профил, докато нашите дечица тук в България гледат змии и гущери от телефончетата си. И друго, което винаги ми е било интересно, колко хора работят в Инстаграм и в Фейсбук, които регулират целият огромен поток от съдържание, който минава там. 40 000 души, може би на първо четене ви звучи много, но потребителите само в Инстаграм са 2 милиарда и 400 милиона. Това означава, че един човек трябва да преглежда профилите на хиляди, десетки хиляди души. Да не говорим това какъв зверски труд спрямо психиката им е, защото съм чел, че модераторите на YouTube са много ниско платени хора, които живеят в Филипините. И преди нещо да се качи в YouTube, те го поглеждат. Те всеки ден гледат примерно по 10 обезглавявани, убийства на животни, побоища, всякакви извратени, които се опитват да ги спрат, за да достигнат до нас. Но това просто не е възможно. Аз смятам, че няма универсално решение. Просто няма как да направим интернет напълно безопасно. Да. Аз не мисля тук да те контрирам, защото смятам, че има как да се направи. Как, и това да, пак с тези алгоритми, ние го коментирахме това понеделник, вторник, с тези алгоритми, в които трябва да има наистина някаква възраст, в която може да се прави профил на деца, да се регулират всичките тези, трябва да има разрешение от родители. Трябва да се минават, в Китай го трябва да се минават през, когато е профил, когато става въпрос за профил на дете, трябва да се минават през няколко категорични, трудно за преодоляване стъпки, за да може да се създаде лична този карта, трябва, това е единствено. Лични карти, одобрени от родители и така нататък, всички тези неща. Но в случая, извинявай само, Криси, я сега спирам, в случая, чест прави на Цукърбърг, че се появи той лично на този, на това изслушване, защото аз гледах ги всичките. Защото наистина ме интересува тази тема като баща на 7-годишна дъщеря. И чест прави, че се появи лично и нито един от другите, от големите собственици на компаниите, които седят, нали, зад екс, те не дойдоха. Те изпратиха CEO-тата си, изпратиха там представители, чудеса, които бяха подготвили някакви речи, те знаеха къде отиват. Докато Цукърбърг се появи лично, именно заради това той беше разкъсан и беше принуден да се извини на цялата аудитория, които са създали профили на децата си. Много, знаете, много децата са загубили живота си, загубили са чест, достоинство и така нататък, благодарение на някакви игри и всякакви други импровизации в интернет. Спомнят си, имаше някакви сини китове, някакви чудеса, които караха децата да правят. Ще има и още неща, но не знам. И той стане се извини. Може би да, тук трябва само да се направи нещо толкова крайно като това, защото всеки има как. Документи, лични карти не може, но ако няма друг начин да бъдат спрени децата до определена възраст да имат профил, очевидно, и това е единствения начин, очевидно, значи може, трябва да е. Защото аз само да добавя за Жоро, като каза всички тези хора, които работят. Аз, примерно, не знаех как е и с изкуствения интелект. Там се оказа, че е армия от черноработници. По същия начин в много бедни държави, от Колумбия, от Индия, от къде ли не, които стоят по цял ден, защото трябва да го обучават. И там, примерно,
примерно им излиз на едни екрани, да речем, твоят образ Гала. Гала и да. Пише. Гала водеща, телевизионна водеща България и на другото, някой примерно, е пише нещо друго. Той трябва да избере, да е правилно, пък дали ще е правилно, не знам, да го вкара на една такава избрана снимчица, плащат някакви центове и армия от хора. Да, това е част от цялата такава глупост на човечеството. Защото, да речем, правим някакви ужасни оръжия, после се събираме на конференции и разни други работи, за да може да ги премахнем. Правим нещо лошо, после правим. Правим някакви неща, които замърсяват природа и всичко, после събират някакви хора, които... Не, ние за социалните мрежи не можем да кажем, са лоши, просто не трябва да има наистина. Трябва да има някаква регулация. Сега върлува една много опасна тенденция. Много се радвам, че работи в толкова прекрасно предаване, в което можем така да дадем добър пример на най-вече на младите момичета, които ни гледат. Чували сте за израза tie gap? На английски това буквално означава разстояние между бедрата. И сега в TikTok се твърди, че има жени, които имат тела достойни едва ли не за клинове, и другите жени не трябва да носят клинове. Какво се твърди? Да, ето виждате го това момиче. Знаете, това е чисто костна структура и разположение на таза. Това не е свързано с какви упражнения правиш, каква физическа активност имаш. Има слаби, много слаби момичета, които нямат това разстояние между бедрата и бедрата им са съединени, когато си съберат краката. И пълнички момичета, които го имат този въпрос е на tie gap. Но в TikTok разни момичета се опитват да убедят останалите, че вие ако го нямате този tie gap, на български леко грозната дума е луфт, за съжаление, да, ако го нямате този tie gap, вие не сте достойни, трябва да носите клинове, хора. Това е абсолютно костна структура, която не може да промените. Де, не съгласна ли сте? Абсолютно съгласна съм, защото аз съм чист пример, че съм слабичка и то в момента съм в доста такъв топ форма и аз го нямам това нещо, така че... Ами я покажи, бе, Дени, да се увериме ние. Имаш ли или нямаш тази гап? Излез. Ето, сега да се го направихме. И тя с панталон няма да се... Вижда се идеално. Сега наистина няма. Ето те. Значи няма къде трябва да има. Дай това момиче на клипа, което беше ето така. Това е така просто. Са много голямо разстояние. Той като мост. Той е генетична структура. Наистина е много... Да, обаче... Да не ти се докосват коленете. Не коленете, то от тук нищо не се докосва. Да имаш бедра, нещо от всякъде. Прекалено голямо разстояние. Това се разминава с едно по-предишно време, където по продължение на краката трябва да имаш три разстояния. Пет разстояния трябва да имаш. Едното, ела да покажа на теб, защото съм сокол. На мен да покажеш. Еми, добре, с панталон ли си? Те ни казвам, ако искаш ти. Решиш, че мен ме викаш и се шокирах. Ето, молих да показваш, да демонстрирай. Така. Едното разстояние, това е същата идиотщина, това е от момичетата от хероиновия шик модата. Да, едното разстояние трябва да е тук преди това допир. Ами да, долу точно, ето тук. Другото трябва да е тук. Третото трябва да е тук под колене. Да. Е така се стани нормално. Така? Да. Другото трябва да е тук разстояние. Другото трябва да е ето тук долу между кокълчета. Да, аз не съм го знаела. Аз знаех три. Това са пет разстояния, които трябва да имаш. Така че това са идиотщини, които... Ако една от тия девойки прекали с яденето, няма да го има това нещо, колкото и генетично да е направена. Ама така, че това го има. Да не се такива, нали, сега всичките трябва да станем примерно дебели, за да не се възхищаваме на някой, който изглежда добре. Не, това е другата крайност. Това е друга тема, но и това го има последно време. Ами тя, ако тренира синхронно плуване, ти знаеш, те са с перфектни тела от ханша нагоре и с много яки бедра, защото тая копаене отдолу под водата, за да седат прави, това развива страхотни бедра. Не, па ми хора, харесва. Чувствайте се... Не, безумни неща има. Няма лошо да ти харесва на някой. Някой има хора, които им харесва. По-секси жени, да. Някой обича по-слаби. Нека да се това чувстваме добре в телата си, да се грижим за тях, да сме здрави, но да не гоним някакви такива идиотщини. Какво бе, Даре? Ти си красива. Една реклама, нека видим сега. Гала, ще нарежеш ли торта малко? Да, реже торта веднага. Ще ти изчезне разстоянието ме. No, we never deceive. We multiply like we